Няколко други неща искам да кажа, които са също изключително важни. И те са свързани с войната в Украина. Това, което ние виждаме, е една безпрецедентна агресия срещу България. Икономическа. България беше сложена на списъка на вражески държави. Руската посланичка си позволи изказвания, които са абсолютно несъвместими с статута и на посланик. Изказвания, които ако български посланик беше направил в Русия, сигурно щеше да бъде отдавна изгонен. Въпреки, че България директно не е изпращала оръжие към Украина, всички тези неща се случват. Това не е нещо ново или учудващо. Просто трябва да върнем историята малко назад. Втората световна война. България не обявява война на Русия, на Съветския съюз тогава. България поддържа дипломатически отношения през цялото време на война, на Втората световна война с Съветския съюз. България не изпраща войски на Източния фронт. И въпреки това, Съветския съюз обявява война на България и влиза тук с армия и налага военни репарации. И изнася от България 162 завода.